и съм доста доволен от плувките на Боби Фишер, тъй като с тях имам доста голяма успеваемост в риболовът. Използвам главно тяхните плувки, защото тяхните плувки като цяло ми са по-лесни за употреба, защото те не са като другите, с които не пише как се използват, а тези поне тук пише за вид упражнения колко слагаме, носимост. Ако искате да проверите какви плувки има, влезте в сайта на Боби Фишер. Там има каталог с всичките плувки, които дори наскоро разработиха новите плувки по грам. И да, този клип е спонсориран от тях и съм много радостен, тъй като влизам в YouTube сферата и жената беше много добра в отношение и във всичко. Та много им благодаря. От доста време вече използвам тяхните ваглери, плувки и така нататък, но те ми предоставиха голямо количество с плувки. Нека да продължаваме с риболова. Тук на река Чепийска в момента е забранен риболова, но тъй като тук като цяло се води, има една част, която е разрешена за риболов, и аз реших тук да дойда да направя един риболов. Предишният клип е демонтизиран, тъй като с това момче, където снимахме клипа, той използваше вулгарни думи и е демонтизиран. И да, в момента чакаме някой удар дали ще имаме и ще се върна, ако имаме риба.